Десетки граждани получиха своите продукти още със старта на раздаването им тази сутрин. Много от тях обаче не бяха сигурни дали са в списъка с хората, имащи право на хранителната помощ. Експерти от БЧК Враца уточниха на гражданите условията, на които трябва да отговарят. Лица с установени 90 на 100 трайни увреждания с чужда помощ, получили интеграционни добавки по реда на Закона за интеграция на хората с увреждания, които имат личен доход до 314 лева към месец февруари 2017 година. И лица, получили месечни помощи за отглеждане на дете с трайно увреждане по реда на член 8д от Закона за семейните помощи за деца към месец февруари 2017 година. Директорът на БЧК Враца Гергана Михалчева уточни, че всеки може да получи и на място информация, кои са правоимащите. Да, установяваме, че хората, които имат право, всъщност не са добре информирани. И при нас идват хора, които вече са получили през зимните месеци първия транш. Трябва да се знае, че всъщност това са храните, които останаха от това раздаване. И с цел тяхното окончателно раздаване на хора в нуждаещи се от Агенция социално подпомагане, чрез дирекциите по места, социални грижи, ни бяха предоставени списъците на новата целева група. Те са две всъщност, така че хората, които се разпознаят в тези две групи, инвалиди 90% с доход до 314 лева и семействата, които също отглеждат деца с увреждания и са подпомагани от социални грижи, нека да заповядат. Хранителните продукти са разнообразни, включват брашно, ориз, спагети, захар и редица други. Общото им тегло е 50 кг и по тази причина е добре хората да бъдат подготвени с чанти и евентуално транспорт. До сега получавали сте хранителни продукти от БЧК? Да. За колко време ви стигат и необходими ли са наистина? Еми, горе-долу, да, необходими са. Благодаря на Червен кръст, че подпомага на такива бедни хора като нас и така. Вие по какъв начин живеете, с какви доходи, как се справят? С 350 лева живея, детето, което ми е болно, с астма, е сега пак. И това е, друго няма. Тоест това е една... Това е една добра помощ за вашето семейство? Много, много, да. Защото съм самотна майка с две деца, предстои ми баба на дъщеря ми, сега завършва 12-ти клас. С 350 лева, дали баба, дали дете е болно да гледа. Раздаването на помощите във Враца ще продължи до 19 май в пункта, открит в сградата на БЧК Враца на площад Родина.